Здравейте, потребители на YouTube, аз съм OPG и започвам нова поредица, която ще се казва How To или нещо подобно. Ще видите заглавието в първия клип и ще ви показвам как се правят неща, по-точно компютърни уроци. В първия клип ще ви покажа едно просто и елементарно интро, как да си го направите. А в по-следващи уроци ще ви покажа с по-сложни програми. Така ще ви са нужни програмата Photoscape. Избрах я пред Photoshop заради това, че повече хора според мен ще могат да го направят с Photoscape и ще съм по-полезен. И е на Sony Vegas, аз имам 11.9, ще покажа за 9 и така започваме. За целта да трябва да си изтеглите някакви логота, които ще сложите, и ето аз избрах на Minecraft. Един бакграунд, на който ще сложите логота. Ето и логото на YouTube. И така, влизате с Photoscape, избирате бакграунда и пишете, например, вашето име или не знам. Ето. Правите точен размер, колкото искате. Избирате тук шрифтове, аз ще съм с този. И от тук добавяте, вмъквате по-точно тези логота. Ето това. Пример, не съм избрал точно това има. Значи ето Minecraft. Разбирате ме, теглите се разни работи и ги слагате. Няма да го правя да изглежда добре, смисъл. Вие се решавате и се занимавате повече, само показвам как става. То добавяте ги и слагате където си искате. Така. Разбирате. Така правите, пишете каквото си искате там, тест месец, не знам каквото искате и се го записвате. След това давате назад, така даже може да излезете от програмата и ето какво се получило. Този бакграунд, така. Така, какво стана? След това влизате в Sony Vegas, рефрешвате, така. Това, което сме го направили, го добавяте, ето го. И отивате на Video Effects и избирате ефект. Пример Defocus. Сега ще ви покажа какво е това. Така зарежда. И за да го използвате, вижте какво трябва да направите. Дръпате тази лента малко по-напред. И трябва да виждате и това, разбира се. Виждате с мърдането на тези... Какво беше точното? Ето виждате как е замъглено и как се оправя. И за да направите така, давате още от началото и го давате горе. И постепенно го сваляте, като местите и тази лента. И ето така. Давате тук и виждате какво се получава. Как постепенно се оправя. Може да се поиграете с другите ефекти. Сега няма да ви показвам всичките. С всеки ефект може да пробвате. Използва се по същия начин, който ви показах. И след това само се го рендвате. Избирате формати и се го рендвате. И след това ще може да го използвате в различни програми и така нататък. Аз го спирам, защото не ми трябва. И ето, показах ви в първи епизод как да се направите лесно и бързо едно интро. Ако се занимавате повече, ще стане много по-добре. Само ви показах как може да стане, но вие може да го направите по-добре за повече време. И така, довиждане, очаквате втори епизод. И разбира се, ако искате да има още повече клипове, се абонирайте. Довиждане. Тези клипове ще се качват само в YouTube.